Добър вечер! Отново сме заедно с предаването за агротехника и иновации. За днешният ми гост няма да е пресилено, ако кажа, че е представител на новото поколение агробизнесмени в страната, израснал в средата на технологично усъвършенстване на селското стопанство в България. Рестарт на марката Rimex и раждането на Rimex Technologies дава заявка за внедряване на нови технологии в сектора и прилагане на иновативни решения за селско-стопанското производство с намаляване на разходите за обработка на почвата и засяване на културите. За какво се готви Rimex Technologies и каква стратегия на развитие изгражда, ще ни разкаже изпълнителният директор на фирмата господин Марио Лазаров. Здравейте, добре дошли, господин Лазаров. Здравейте, добре заварили. Рестарт. Какво би трябвало да означава това за земеделските производители? Мисля, че името е познато на новия стар Rimex Technologies. Ще поддържаме същото качество на обслужване и същите връзки с клиентите, които сме имали през годините. Историята ни е доста дълга. Решихме да използваме старото име на семейната ни фирма и според мен това е големия рестарт в нашия семейен бизнес. Rimex е бранда, който стартира първи в България с селскостопанския бизнес. Има повече, може би, от 20 години история. 1992 година доставихме първия американски трактор в България. До тогава нямаше такъв. От тогава се занимаваме само с иновационни технологии и западноевропейски и американски машини и технологии. Ако искате, нека да видим как нашия екип улови историята на фирмата и ще продължим с това какви технологии ще предлагате на земеделските производители от тук нататък. Колеги, видео. Rimex Technologies EAD е официален представител за България на престижните европейски марки земеделска техника Agrifac, Bednar, Merlo, Pellenc, Casella. Екипът на Rimex Technologies има дългогодишен опит в сферата на селскостопанската техника, като през годините компанията е спечелила доверието на клиентите чрез коректност, лоялност, точни съвети и избор на най-подходящата агротехника, в зависимост от нуждите на конкретното земеделско стопанство. Компанията предлага на фермерите цялостни технологични решения, които намаляват техните разходи, оптимизират работния процес в стопанствата, увеличават продуктивността и печалбата. Rimex Technologies е стратегически партньор на Агрополихим АД, най-големия производител на торове за земеделието в България. Rimex Technologies осигурява на своите клиенти финансиране и лизинг на агротехника, инвестиции и оперативни разходи в агробизнеса. Извършва изгодно застраховане на селскостопанска техника и активи в агробизнеса. Давате заявка за продаване на технологии, които да намаляват разходите и да увеличават печалбите. Какво имате предвид? Тези технологии, които ние внедряваме на българския пазар в момента, са най-лесно адаптиращите се за българските земеделци. Те са високотехнологични, специализирани в отрасъла, за който са произведени, и ние ще направим концепция от повечето машини, които предлагаме, ще представим и ще демонстрираме следващите месеци. В визитката ние видяхме няколко бранда, които са вече ваши партньори. Разбира се, годините, през които ви познават вашите и клиентите, и партньорите западни и източноевропейски, със сигурност ви дава преднина пред останалите ви конкуренти. Нека да минем да ни кажете основните прикачни инвентари, основните агрегати, с които ще работите. Примерно Agrifac, от продуктовата листа на Agrifac, вие какво ще вкарате в България? Ние ще сме вкарвали и сега в момента вкарваме демонстрационна машина за изложението, на което ще участваме края на месеца. Имате предвид Бата Агро? Да, Бата Агро. Там ще покажем една високи клас самоходна пръскачка. Мисля, че тя се доказва последната една година на българския пазар и името вече е познато. Най-високия клас имаме предвид за големи площи, за големите фермери или могат да бъдат технологии използвани? На качество. Технологии на качество. В какви стопанства би могло да се използва? Средни и големи. Тя не е подходяща за малки производители. Има естествено по-малки варианти на пръскачки, самоходни и
прикачни. Говорим за зърнопроизводство. Абсолютно. Добре. Говорим за зърнопроизводство. А конвенционалното земеделие има нужда от пръскане. Климата, който се променя ежегодно. Времевия прозорец на обработки на почвата, събиране на продукция, пръскане, торене и така нататък става много малък. Следователно трябва да се работи бързо. Работните ширини при пръскачките. Работните ширини при самоходните пръскачки на Агрифак започват от 24 метра и стигат до 56. При Беднар какво предлагате от гамата? Почвообработващи машини, комбинирани. Това е добър чешки производител? Производител е доста надежден. Семейна фирма. Както казвам, ние предпочитаме да работим с малки семейни фирми. Какво е предимството? Много лесна комуникация и много бързо взимане на решения. Това означава ли, че и вие ще изграждате такъв модел на управление във вашата фирма? Абсолютно. Нашата фирма е напълно семейна. Споделете и за другите агрегати, които ще предлагате на фермерите и те ще успеят да се възползват? Нашата концепция на продуктите, които предлагаме, ще бъде фокусиране върху интензивното земеделие и алтернативните култури. Следователно ще използваме продуктите на нашия партньор Агрополихим. Ще влагаме техните торове с нашите почвообработващи машини, които е първата марка в Европа, разработила течното равнасяне на почвообработваща техника. А това означава ли, че предлагате нови цялостни технологични решения, освен машините? Цяло технологично решение предлагаме. Ние не наблягаме на единица машина. Предлагаме цялостна концепция. Какво наложи това партньорство с Агрополихим? Бъдещето в точните торове. Американците работят само с течни торове вече години назад. Следователно лека по лека тази технология навлиза и в Европа и започва от източна Европа. Тоест за лисно подхранване говорим. Лисно и почвено. Лисно и почвено. Внасяне на течен тор преди сеидбата, след сеидбата и напоковане на растенията. Комбинирани агрегати предлагате ли? Вече много модерно да се говори за директна сеидба, да се използва. Някъде в България вече използват. С концепцията, която сме разработили да покажем в следващите месеци, там ще се види най-модерният начин на прилагане на продуктите на Агрополихим, на прилагане на продуктите на Беднар с техните иновационни решения за течното торовнасяне. Какво значи иновационно решение? Какво представлява? Първата марка в Европа, която ние срещаме, която е разработила апликатори за течно торовнасяне. Как пак се връщаме на темата за течните торове. Според нас това ще бъде бъдещето в Европа. Затова ние... Каква е спецификата на тези апликатори? До момента фирмите разработваха торовнасяне чрез сухи торове. Какво е предимството на внасянето на течните торове? По-бързо усвояване на почвата, по-бързо израстване на растението и по-високо качество. Комбинация между пръскачка и почвообработваща техника имаме ли, предлагате ли? Абсолютно, предлагаме всички възможни варианти. Тази технология, тя не е толкова нова, но пък в България не толкова масово се използва. Смятате ли, че има бъдеще в страната? Нашия опит показва, че бъдещето ще бъде в американския модел на земеделие и той ще бъде с течните торове. Течното равнасяне на... Като цяло, течно прилагане. И подхранване на растенията. Да. Те са различни, зависи от културите, различни начини на пръскане и на влагане. Променят се, и вие казахте, променят се ежегодишно климатичните условия. В определени години на нас ни се налага да работим в много тежки засушени засушени терени. От друга година ни се налага да работим при много тежки условия и наводнения включително. Напояването е един процес, който със сигурност дава изключително добра принадена стойност при неговото съществуване и при отсъствието му, естествено. Веднага се забелязва. В тази посока фирмата Римекс помислила ли е? Значи ние предлагаме напоителни системи за интензивно земеделие.
Нашето наблюдение е, че големите фермери не продължават да увеличават земята, която гледат, я намаляват, но с по-високо качество на А обработката. каква е причината да се намалява земята, която обработват? Търсят по-големи добиви от по-малко декари. Затова ние заставаме зад тях и разработваме нашата концепция. Според вас напояването колко процента би могло да увеличи добивите? Може би двойно. Разбира се, това е в зависимост и от генетичния Зависи от всичко потенциал. възможно, от Да, цялата от генетичния потенциал на растенията Да. и на семената. При всички случаи закупуването и инвестицията в едни такива машини изисква изключително добър финансов ресурс, който не винаги обаче земеделските производители имат на време. В тази посока някакви алтернативни финансови програми, с които да подпомагате вашите клиенти? Значи програмите по мярка 4.1 стартират към края на годината. Фокуса ще бъде върху напояването и алтернативните култури. Конвенционалното земеделие малко остава на заден план. Следователно, поради този факт, ние сме подбрали специфични марки, които сме разработили и предлагаме на българския пазар. Напояването е задължително според нас. Има ли значение енергоносителя за агрегатите, които предлагате, за прикачния инвентар, с който работите? Ние не ангажираме крайния клиент с марка трактор или комбайн. Всеки може да ползва машина, която има или която иска. Ние съдействаме при закупуването на всичко. Чрез ваши партньори, включително и енергоносителя, т.е. въпросния трактор. Не сме ангажирани с марка, предлагаме всичко, клиента си избира. Нямате проблем да работите с всички субекти, които са на пазара. Да, няма как. Вие сте и член на Асоциацията на вносителите на агротехника в България. На изложението, вие самия сте и в управителния съвет, доколкото знам. Да. Ще продължим малко по-късно, ще говорим и за самото изложение, но нека да уточним финансовите схеми, с които подпомагате вашите клиенти, алтернативни, във вашата визитка ние видяхме, че предлагате както лизинг, така и застраховки, включително за тях също искам да ми кажете няколко думи. Значи ние работиме с водещите лизингови компании в България, ползваме преференциални условия, поради факта, че сме голям клиент. Следователно предоставяме нашите условия на крайния клиент. По този начин съдействаме за лесното закупуване на техника с ниски първоначални вноски и нисък лихвен процент годишно. При застраховките, смятате ли, че застрахователната култура на българския фермер е на достатъчно високо ниво? Мисля, че фермерите използват застраховки на техниката, която ползват, поради факта често срещани инциденти. Задължително да има застраховка. Ние работиме с ред застрахователни брокери, които пак предоставяме нашите условия на крайния клиент. Консултирате, по този начин вие предварително правите подбор на застрахователните компании и предлагате и консултирате клиентите си. По този начин каква е целта? Да проявят по-високо доверие или доверието, което помежду ви сте изградили, да им помогне те да печелят повече? Имаме изградено доверие с нашите клиенти, следователно съдействаме във всяка една дирекция. Добре, предстои изложението Бата Агро. От всичките марки, с които вие работите, от всичките брандове, европейски и американски, какво ще могат клиентите да видят на изложбените площи? Все пак тази година над 35 000 квадратни метра вече са заявени и се изграждат в момента на летището в Стара Загора. Ние сме подбрали топ продуктите от нашите марки. Доста богат ще бъде избора, който може да се види на изложението Бата. Точно след края на събитието сме подготвили големи демонстрации. Къде ще бъдат демонстрациите? Първите ще бъдат около Стара Загора до Нова Загора. В момента избираме точно терена, да покажем нашите почвообработващи машини и пръскачката Агрифак в действие. Следващите планираме да е в Добрич. Къде имате позиционирани партньорства, дилърска мрежа? Значи, нашата дилърска мрежа вече е изградена. Тя е в градовете Монтана, Плевен, Русе, Добрич и Стара Загора. Тези дестинации според нас са най-ключови. Там трябва да имаме най-голямо присъствие. Това означава, сервиза ни е на много високо ниво, както е бил винаги.
Това означава, че на практика вие сте покрили още с рестарта на Remix Technologies, вие сте покрили цялата страна отново. Да, ние покрихме цялата страна. Аз ви пожелавам успех. Желая, понеже приключва времето отредено за нашето предаване, желая ви както на въпросното изложение и така по-нататък в следващия стопански сезон успех и може би ще се видим на демонстрациите, за да покажем на нашите зрители това как работят вашите машини. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Очаквайте ни утре вечер по същото време на същото място. Приятна и спокойна нощ!